Здравейте всички, добре дошли на епизод 5 на нашата поредица на PES14 Become a Legend, където ще играем срещу Хамбург, Хамбургер, както искате така го кажете, които са зад нас, което е интересно. Мисля, че те са начин на последно място тогава. Преди си спомняте, че Хамбург бяха голям отбор, но днес точно в този епизод би трябвало да приключим сезона. Да, виждате, остават с този още много яки мачове, дано да игра срещу Шалки или Байерн, поне един от тези срещу Волсбург, Шалки или Байерн, искам да го играя мачовете, защото все пак това са големи мачове. Но нека да видим какво ще направим сега срещу Хамбургер, да видим, и ще бъде интересно, защото следващия сезон може да получим някоя оферта от някой друг отбор, не знам вие какво мислите, евентуално за някакъв трансфер, може да пишете в коментарите. И да. Ето го стадион отново, ние сме домакини на Айнтрахт стадион. Мисля, че един път Айнтрахт Брауншвайг всъщност е ставал шампион на Германия. Онзи ден гледах в Уикипедия. Така че имат така славна история. Все пак един път шампион на Германия. Не са чак толкова много отборите, които са ставали шампион на Германия. Може да се задържим тук доста дълго време, но амбициите на отбора в момента са не толкова високи. За нас поне. 0-0, нищо интересно, дори не мисля, че имаше като цяло... Да, нямахме ние удар, те имаха, но колкото са удари тези, толкова съм и аз футболист, така че си направете на представа. Ох, майчице мила! Майчице мила, какъв гол! Реших просто да опитам. И какво попадение, просто. Виждате, тук бях малко в засада, исках да ми я цъкнат, но след това направих, може би, гола на сезона за Айнтрахт Брауншвайг. Виждате, от поне 25-30 метра, никакъв шанс за вратаря. Невероятно попадение, просто красота. Едно докосване, погледнах къде е вратаря, погледнах, че има и футболист, мой съотборник вдясно, но това не ме вълнува мене. Нека да го видим тук на още един път на... Забавен каданс, това е отнемането на топката. Това е сега паса на не знам на кой. Това обаче го знам, че е Кумбала. Виждате, само искам да видите какъв удар ще се получи тук. Овладяване. Спиране на топката, вижте само какъв невероятен удар. С дори топката фана леко външен фаут, няма шанс вратаря, докато реагира. Късно е, късно е. Невероятен гол. Втори гол от началото на сезона. И край на матча 1-0. Победа благодарение на моята индивидуална брилянтност. Един удар имаме, един във вратата, но успяхме да отбележим. Играч на матча съм аз. Втори гол от началото на сезона и втори гол с екипа на... виждате, просто невероятно. 19 км в час. Един удар, един във вратата. Невероятно. Невероятен гол, най-красивият, който съм вкарал, те са 2D, но като цяло мисля, че ще бъде доста така говорено, дълго време ще бъде говорен този гол. Yes! Срещу Волсбург ще стартираме, което обаче не ме обнадеждава за следващите мачове, тъй като най-вероятно ще играе на... Най-вероятно няма да игра срещу Шалке и след това са Байерн Мюнхен, така че да. Но няма значение, ще играят колкото ми кажат. Това ще бъде 8-ят ми матч с екипа на Айнтрахт Брауншвайг. Така че нека се надявам, че може да го отпразнуваме с още един гол или асистенция или играч на матча. Ще бъде хубаво да изненадаме този опонент, тъй като Волсбург най-вероятно не очакват ние да загубим матча. В смисъл, очакват по-вършно, извинете ми, ние да загубим матча и те да си вземат 3 точки, но няколко отбора вече тук се разочароваха от резултатите, така че се надяваме Волсбург да бъде следващият. Хубав шанс тук, но добре ми е подаде, но не успях да... Край на първото поре, 0-0 с един мой опасен удар и един, мисля, че Умар Елабделуи, но не съм сигурен, може да е бил и някой друг. Отново съм на крилото, което до някъде ме ограничава. Чисти! 1-0 за Волсбург. Луис Густаво, който се представя добре на това световно първенство, между другото. Но
грешка на защитата, оставиха го да си бие без... без никой почти да му пречи. Густаво е доста висок, в смисъл, ще се справи добре във въздуха. И ни наказва за 1-0, дано да успеем да върнем гола. Край на матча, загуба от 1-0 с гола на Луис Густаво с глава. Имам един удар, но представих се на ниво, средно, по принцип, не е слабо. Виждате, този път с 20 км, с път съм бил с 1 км по-бърз. 20 км в час е средната скорост, което е добре. От 7 паса 6 са точни, от 3 удара 2 във вратата, 66 минутки, мисля, че една добра така... един добър матч. О, да! Ще игра срещу Шалке. Трети матч подред съм в стартовете един сторка. Не ми пука да дори, че играя на крилото, ако там ще играя. Изобщо не ми пука. Важното е, че трупа матчове. Много съм моля националния, такава... Много съм моля националния да дойде и да ме, да, нали, смисъл да ме пратят повиквателно, но най-вероятно няма да стане това в близкото бъдеще. На Гелзер Велтинс Арена в Гелзенкирхен, мисля, че така се казва града, мисля, че, но не съм сигурен, която е една грамадна структура и самият стадион е много красив. Ето го Класия Хунтелар. Нека се наместим както трябва, защото това ще бъде един много интересен матч. Аз съм капитан. Уху! Значи съм зад нападателя, което е страхотно. И Шалке май с новите си екипи за до година. Точно така. Нека да ги разстроиме малко. Дай ми га! О! 3! Трети гол! 1-0! Невероятна атака. Паса на Кумбела разсече защитата на Шалке. Виждате, хубаво двойно подаване. Исках още тук да направя двойното, за да имам място за далечен удар, но... нашият халф направи хубав финт, с който залъга. Трябваше да бъде тази моя, но се предвижих и невероятният пас на Кумбела, мисля, че ми даде шанса да отбележа третият си гол от началото на престоя си в Айнтрахт Брауншвайг с капитанската лента днес. Невероятно завършващо попадение, просто нямаше шанс. Рене Адлер, мисля, че е на вратата на Хамбургер. Айде сега. Трябва да изчистиме тази. Ах, добре. Не. Лошо, не му дайте. И едно. Не знам защо така място му оставиха. Кемприс Болтинг не греши от такива ситуации. Още след това глупав гол, който можеше да се предотврати. Но не успяхме. Ах, но успява да ме... Много хубава атака тук. Невероятни много ходови акции. Разкъсваме направо отбраната на Шалке, но само за сега един гол успяхме да отбележим. 1-1 с много хубав шанс имахме да направим 2-1, но не успях. Блокираме, мисля, че Хьоведес, не съм сигурен, може и да е бил някой друг. Но наистина много интересен матч. Всеки момент трябва да свири края съдята. Дракслер, не му давайте шанс да бие! Не му давайте шанс да бие! Ама кой да слуша? Защо? Защо трябва? Защо трябва да му спират? Не, оставете го да си бие. Защо? Виждате, погледнете само. Странно. Какъв е то пас? На кой е? Не знам. Нашия защитник бяга от топката. И какъв защитник ще си ти, бе? Гледай, той го оставя то, коридор му правя даже. И мен ще му изкара сега. Кво да направиш? Няма. Остави, мама, файда ли има? Драг се я изкараха. Край на матча, 2-1 загуба. Глупа грешка, можеше да поне да вземе хикса от този двубой, но разбира се, че трябва да отсърят моите съотборници доброто представяне. Нормално, случват се. Ето, защитниците ми 4,5 и 5. Няма един защитник, дето е над 5. Само Хен, дето е 5, е паси защитници. Вижте само моята статистика. Като индивидуален състезател, 73 км. 73 метра, по-точно, взете ме, съм дриблирал. 8 паса, 4
точни, 2 удара, 2 вратата, 90 минути, 25 докосване на топката и един гол. Какво повече мога да искаш от един атакуващ футболист? За съжаление, последният ден от сезона не сме в състава. За купата Кислинг е избран за играч на турнира, топ скорър е Клуге, Кумбела е асист лидер. От Айнтрахт Брауншвайг. Вестер Леван, някакъв от нашия отбор, Кумбела отпре. Изглежда за купата, Кумбела се е представил добре. Сега ще приключиме сезона. Доволен съм, 3 гола отбелязах за Айнтрахт Брауншвайг в късия си престой в 9 мача, 3 гола, среден рейтинг от 7. Вече имам 12 мача на 17 години с 3 гола и 1 асистенция. Добре, мисля, че е добре за 5 епизода. Мисля, че поредицата ви е интересна. Ако ви е интересна, може да коментирате. What the fuck? Кой е това? Това е приятелски матч, така че изобщо не пука. Ето го класирането в Бундеслигата, ето ги индивидуалните награди. Рибери е играч на сезона, Рибери е голмайстор, асист лидер е Кумбела, което е интересно, изглежда Кумбела се представя по-добре. Един ден се надявам тук да съм или в някой играч, в смисъл някъде да съм играч на сезона, което ще бъде яко. С Челси ще играеме приятелска в старта от Едене Стърк, съм дърнал съм зад нападателя, точно така. 75 оверал съм вече, сгажда преди малко не видях. Всъщност, така че, да, надявам се, че този епизод ви е харесал. Ако ви е харесал, знаете процедурата, коментирайте, харесате, абонирайте се. Пишете какво мислите за поредицата, интересна ли ви е, пишете какво мислите, евентуално ако някой отбор дойде и ми поиска трансфер, кажете дали искате да видите приятелската среща с Челси или да я изиграя. В смисъл да го скипна като... това вие пишете... Да, ще се видим в следващия епизод. Чао и до скоро!